здравейте! Започва петъчното издание на шоуто за политика и икономика на Плюс Минус по телевизия Европа. Аз съм Кузьмин Илиев, до мен е господин Владимир Сиркаров. А днес в първата част на преданието говорим за една важна тема за българските граждани, а именно как се успява в България. Дали непременно чрез някаква схема или чрез шуробаджанащина или е следствие под целенасочени усилия и пътища, разбира се, различни и много. Гостуват ни господин Калин Терзийски, писател, Росен Димитров, предприемач, да си направим един дебат, един разговор с различните гледни точки. Това е смисъл от предаването. Втората част е посветена на срещата 16+1, един формат, в който Китай се опитва страните от Централна и Източна Европа да ги срещне и да намери общи посоки за действия икономически с тях в именно България. Какви са залозите, какви са възможностите и как България да се възползва от желанията на Китай да инвестира в Европа и в частност в нашия регион? Господин Иван Велков, заместник-председател на Столичния общински съвет, живял и учил в Китай, познавач и изключителен на Китай. Започваме с вас, господа. Добре дошли още един път официално. Благодарим. Понеже говорим за как се успява в България, всичко започва, както си говорим при предаването с нагласите и така нататък, ама една дефиниция ваша на успех. Защото може би оттам тръгва всичко. Ако искате, господин Терзийски, с вас да почнем, вие със сигурност имате специфична дефиниция на успеха. Дефинициите са едно нещо, което когато изкажеш и някак си затваряш местото за всичко останало, т.е. постъпваш тесногръдо и не много разумно. Кажеш ли дефиниция, всичко останало извън не отпада, а да кажеш дефиниция за толкова глобално, толкова важно за човека нещо като успеха. Но пък какво ще правим без дефиниции? И понятия. Писателите разказват истории учените значи, систематизират и дават дефиниции. Дефинициите са нещо, което правят учените, обаче мъдрите учени знаят, че дефинициите са ограничаващи. Затова успех е това, което е личното ни пак права дефиниция. Да, нали? Това ще е да кажа. Дефиниция, да. Дефиниция, което изживяваме като успех. Примерно за един просяк 23 лева на ден са най-вероятно доста голям успех. Но може и да не са, ние не знаеме. Господин Димитров. Здравейте от мен. Аз бих дефинирал успехът накратко като успехът за мен не е постижение, всъщност това е начин на мислене. Какво означава начин на мислене? Както колегата каза тук, не сме колеги по това, че вие сте автор, но все пак сме заедно в това предаване, за което благодаря. Спътници, да, благодаря ви. Всъщност, да, успехът за всеки човек е различен, защото за някого може да е хляба днес, за друг може да е нещо невероятно като постижение, да, например, като цел да стане президент или нещо друго. Но за мен лично това е начин на мислене. Начин на мислене, ама съгласете се, че повечето хора успеха си го измерят в пари. Както и да го въртиме, колкото и да сме извисени, така в този момент се опира... някакви кратки периоди, в които успеха е изглеждал само и точно като пари, но всъщност и това не вярвам. Успеха означава понякога и пари, защото парите са все пак универсалното средство за оценяване на всичко. И размяна. И за размяна. Тоест, а парите са и фантазия в края на краищата. Тоест, най-вече са фантазия. Това, което бихме могли да направим. И затова парите някак си са нещо повече от всичко това, което може да се купи с тях, защото
те са и това, което дори не може да си представим, че може какво да си... бихме правили. Какво бихме правили, и затова има такъв феномен като скъперничеството, като алчността, да имаш нещо, което дори не знаеш какво би могло да бъде. Или по-скоро да си мислиш и да имаш увереността и спокойствието, че ти ги имаш, можеш да ги потребиш, макар и да не искаш. Да, можеш да си присъдиш като Зейфлот Бибъл Брокс от пътеводител на галактическия стопаджи, да си присъдиш трета ръка и втора глава. И това за тебе да е супер. Може би и форма на свобода, форма на независимост. Нали така? За мен парите са средство. Всъщност, ако човек иска да живее добре, пак дефиницията за добре е различна спрямо всеки човек, но ако в крайна сметка желаем да си осигурим дом, да пътуваме, да опознаваме света, в крайна сметка всеки се е родил някъде, но за мен човек да пътува означава да опознае себе си, да види различни култури, да се запознае с различни хора. Естествено да влезеш в магазина, да си напазаруваш храната, да си платиш тока, всичко това струва пари. Така че ние трябва да признаем, че живеем в един материален свят и да обикнем парите. Но при парите не се изкарват лесно. Нали? Трябва да измислиш начин да там другите хора да ти дадат нещо за това, което правиш. Добре, че сте поканили писател. Това наистина е... Чувствително тема. Граничещо с сарказъм. Парите не се изкарват лесно, а понякога се изкарват и много лесно. А защо сякаш много хора, нали, пак субективно много хора, поне това, което съм виждал аз, се вглеждат към парите и оттам линията за материалното като нещо изключително лошо? Като зло, едва ли не? Доста съм разсъждавал върху това. От една страна, повърхностно погледнато, това е отражение на нашето християнство. Всъщност не само християнство, а всички съвременни религии материалното е зло. А в богомилството, което е все пак доста близко до българина, интересно е, че българина е християнин, но по нещо е и богомил, там материалното се смята за толкова отвратително, че богомилите са смятали, че целият материален свят, включително телата ни и раждането и създаването на живот, е грях и е нещо от дявола. Ние носим у себе си това. Само че това е повърхностно обяснение. Просто от миналото ни е дошло. Има според мен и един такъв елемент на гроздето е кисело, знаете, басните. И когато нямаш пари, е много приятно, нали, спасително е за тебе да кажеш, те са отвратителни. Просто са кисели. Нямам ги и не мога да ги достигна. Интересно е, господин Митров, вие сте предприемач. Имало ли моменти, в които не сте имал пари, ама като казвам, не сте имал, не че не са ви стигали да правите тези пътувания, за които казвате по света и така нататък, ами не сте имал 5 лева в джоба да отидете да обядвате. И в такава една ситуация, как се чувствате? Защото знаеме, че това да имаш финансови проблеми, понякога вие като психиатър може да кажете, такива ще ти нанася на психиката, че може да дори повече от болест и така нататък. Значи, аз мисля, че на повечето хора им се е случило да изпаднат нещо подобно. Не бих казал, че съм нямал пари за ядене, но сега си спомням един момент. Това е момента, в който дойдох в София. Да, имах един такъв ден, в който буквално нямах 5 лева в джоба и нямаше какво да ям. Доста зле се чувствах тогава. И това, което искам да кажа според мен, аз съм съгласен за това, че може би темата за парите, този негатив идва от това, че грозето е кисело. За мен парите са една творческа сила, творческа енергия. Сами по себе си парите няма стойност. Като пари, като хартия, като левчета, като евро, като долари. Но аз всъщност не съм поддръжник на това човек да събира. Може да инвестира. Това е много важно, изключително важно. Но за мен парите могат да бъдат цел тогава, когато имаш визия за какво да ги ползваш. Какво правиш ти? Според това нуждите, нали, всички познаваме пирамидата на Масло, нали, след като сме осигурили първото ниво, там където не сме гладни и сме облечени, имаме дом,
Оттам нататък вече можем да мислим за нещо по-висше. И да, парите в материалния свят са необходимост. Вие казахте начин на мислене. Много ми се иска да... въпреки, че със сигурност и това е нещо субективно, много индивидуално, но все пак начинът на мислене, лично за вас, именно от този момент, в който сте бил тогава, преди години, до сега, за един успешен предприемач. Как чисто като начин на мислене сте успял наистина да извървите този път? Първо трябва да кажа, че всичко започва от нагласата. Не е нужно да се родиш в богато семейство. По никакъв начин, да, може би, оказва добро влияние, ако имаш ползотворна среда, ако общуваш с хора, които имат възможности, но не е задължително. Аз не бих казал, че имах такава възможност и моя път всъщност тръгна от моята нагласа. Ако човек много често обръща внимание на заглавия, медии, които всъщност прокламират това, че живеем в трудно време, че парите се кът и така нататък, ние започваме да вярваме в това. Естествено, нашата система от вярвания определя нашия живот, нашия свят. Защото, мисля, че сте съгласни, че всички ние живеем в един и същи свят и по едно и също време ни хора са щастливи, други не. Вие много ли искате да имате пари? Блиц отговор. Аз искам да имам пари, да. Дали много искам тогава, да имам пари? Тогава, от този момент, който казвате, че стига края, нали, и сте били зле финансово, много ли пожелахте да сте добре материално? Да, бих казал. Честно, да, искам да съм много нормално. Харесва ми това да съм добре материално, да. Той преди малко и Влади попита, господин Терлински, за това стигматизирането на парите и на финансовата част. Обаче конкретно в България към успеха, финансово се гледа с голямо подозрение, може би исторически има и основания. Има малко. В България, както беше казал един чудесен поет, но сега не мога да си спомня, кой не се задава въпроса откъде, а колко? А това не е хубаво. Трябва да се задава и въпрос откъде. Защото колко? Ами много. Има еди кой си. Казвате, честно изкарани. Откъде са тия пари? И наистина целият ни преход, който беше калпав, всичките тия неща, създаде още едно. Значи каза, гроздето е кисело, християнството, но и това, че в България наистина с основания има съмнение, подозрителност към това, че почти всички големи състояния са натрупани нечестно. Това ще да кажа, че за съжаление се абсолютизира сякаш. И тези, които и наистина да, с кръв и пот са постигнали успеха, също попадат в графата. Бе, и тия са... И един човек да е честен, някак си не е честно спрямо него да наречеш всичките, да кажем, богати хора, престъпници. Дори само един. Според мен, всъщност, неприятният феномен е това, че винаги мръсната пяна отива отгоре. Тя не е много като количество. Тези, които... Обаче те си личат най-много. Тези, които са спечелили парите си по грозен начин. Често се казва и като клише малко се приема, че българин е много завистлив. Това е вярно, но не но знам. Но повече просто... ли от насякъде? Вижте какво се случва с Кристиано Роналдо в сайтове насякъде. Да. Меси, тези големи успели хора, примерно. И те също се сблъскват със сериозна публична... Вие усещате ли това и лично към вас? Аз искам да кажа, че в контекста за парите, ако цената на това да имаш много пари, всъщност е да се откажеш от себе си, от ценностите си, не на тази цена съм пожелал да успея аз. Това, което искам да кажа е, че трудно е за хората да повярват, че могат да успеят с честен труд. Да, сериозен труд е нужен. Нужно е да повишаваме нивото на способности, да четем много книги. Господин е автор. Той е един от най-успешните български автори. Абсолютно, да. Моите поздравления и благодарности за това, че има хора като него. Но всъщност една книга, да, това е едно време, което може би, ние си говорихме преди да започнем, че една книга понякога отнема 5 години, може и повече, а ти можеш да вземеш тази информация в рамките на седмица, 2-3 до месец. Нали? Така че, нека първо да помислим, да погледнем навътре в себе си. Защо завиждаме на това, че някой има повече от нас? Защо всъщност трябва да инвестираме енергия в това? Ами, мисля, че би трябвало да излезнем от зоната на комфорт, да повишим нивото на способности,
живеем в информационна епоха и във времето, което живеем, наистина има уникално много възможности, по които, чрез които човек в днешно време наистина да печели добре. Да, да, но какво направят хората, които наблюдават, примерно, че има най-различни схеми, точен на ДДС, нечестни практики, в един момент се озбудят и казват, аз с честен труд тук блъскам в тръстиката, а някой е направил някаква далавера. И... Да, за съжаление... Това ли е проблема, господин Терзискич? Силно обесърчава много от хората и, и все пак освен парите има и морално удовлетворение. Да, така е. Бавно ми идват тия неща, защото ги измисля на момента. Наистина героичното удовлетворение да си бил винаги честен и децата ти да кажат, той беше един. Обаче ние трябва да поддържаме това, да може, защото в моето поколение, вероятно и във вашето, за един човек, който не е успял материално, финансово, обаче се говореше въпреки това с голям респект, наистина с голям респект, когато останал през целия си живот изключително честен и достоен човек. Променило ли се това днес? Ами виждал съм го, примерно деца, които казват, защо беше моя баща честен и не ми остави. Обаче това, това звучи, дори и те се срамуват, когато го кажат и не са съвсем наред със себе си. Да, те го казват по-скоро така в някакъв момент на слабост, но вътрешно се гордеят. Така че успех е и да останеш именно в такова време, да останеш много честен човек и... И ти усещаш това успех, а има си и награди, защото обществото, тези, които са печелили и печелили, но са продали себе си и съвестта си, някак си никой не ги приема като кой знае колко успешен. А може ли да си успешен бизнесмен в България, без да влизаш в такива схеми, каквито Кузи сподели? Именно това искам да кажа, че основният проблем е, че ние разделяме някак си успеха, финансовия и честността. Оттам може би идва по-големия проблем при, при хората. Аз съм абсолютно съгласен с вас, господин Терзийски, но въпросът е, че може да бъде съчетано това да си честен и да печелиш. Аз лично... Каква за мен, схема направих? Това е изключително важно. Да. Ами, аз избрах не случайно да се развивам в сферата на предприемача. Човек трябва да попрочете малко книжки, за да попадне на това, което, с което той се свързва. Но аз се развивам в сферата на мрежовия маркетинг, така наречения мултилевел маркетинг. Все още не разбран за много хора, за съжаление, именно защото има схеми, които се възползват от тази грандиозна индустрия и опаковат по един така доста приятен начин тази бизнес възможност. Най-важното е да не се лепят етикети, да се отсява плявата от качественото и да има някакъв стандарт, дори както каза и господин Терзийски. Да. То понякога е личен, такъв индивидуален, дори да не бъдеш много разбран, тъй като знаеш, че си бил последователен, честен и добър в това, което правиш. Но за това трябва устойчиви ценности все пак в обществото и аз някак си ще се чувствам успешен човек, ако цял живот ги пропагандирам тия ценности и правя така, че хората, да имам много съмишленици в отстояването и утвърждаването на тия ценности. Искам финално да ви попитам нещо, което мисля, че е полезно за нашите зрители и служатели в трудни моменти, примерно вие в творческа криза и вие в момент, в който не вървят, примерно, продажби. Да. Какво си казвате, какво правите? Имате ли някаква рецепта или това е някакъв инстинкт за оцеляване в такава ситуация? Че човек, докато е жив, той е щастлив и всичко е прекрасно, защото може да продължи. Просто няма нищо може страшно, да продължи, че в момента нищо не върви. Страшно. Може би, както се казва, и това ще мине. Чудесно, аз настръхнах и това ще мине, точно това бих казал. И според мен, част от пътя. Всичко е част от пътя. Да, точно така. Докато има път, просто вървим. Абсолютно. Ако трябва, примерно, на нашата аудитория, да кажете няколко думи, свързани с това, по какъв начин да се стартира дадена инициатива. Независимо дали в някакъв творчески контекст или в чисто бизнес план, какво бихте посъветвали тях, защото вие имате доста сериозен опит в сферите, в които работите и бих казал, че сте доста успешни.
Ми, според мен всичко тръгва от това човек първо да анализира дали иска да бъде предприемач, дали иска да работи за себе си или иска да е част от... Да седне и да помисли, да начертае дори... Първо да помисли дали може да поеме отговорността да бъде предприемач, защото това е един уникален път, но той е труден. Не казвам, че другия път е по-лесен. Казвате планирането, това е важно. Да. За мен човек трябва първо да помисли какво му липсва. Много интересно, преди предаването питахме господин Терзийски, успяхме да си поговорим малко за писането и вие казахте, че дълго време се настройвате, горе-долу силно и вие планирате и ги мислите. Да, значи планирането, аз много добре разбирам това, защото живота на писателя е едно непрекъснато планиране, колкото и да си представят хората, че той е, има сигурно и такива стихиен творец, някакъв подвластен на божествения промисъл и на неразбираеми за нас стихии. Нищо подобно. Само, че ти не планираш колко страници да напишеш, което може и това да правиш. Финал, да? А планираш как да настроиш себе си, инструмента си, за да се получи хармонично и изключително произведение. Страхотно важен и вдъхновяваш петъчен разговор. Ясно страхно. Да, на момент имаше много силни такива неща, които пак ще си ги гледаме и ще коментираме. Господин Калин Терзийски и Росен Димитров, наши гости в предаването. Новини, продължаваме след малко.